Бабо. Бабо. Бабо мръсна. Къде си, ма? Бабо, добро утро. Мама ме оставила при теб. Добре, ще извикам от терасата. Добро jutro, pijanice! Dobro jutro! Бабо. Дойде, ама. Бабо, казах ти да оправиш този паркет. Бабо, чак взема Библията. Баба! Ма чакай, рано сутрин почваш. Остави ме малко, не съм се събудила. Чакай, ще се скрия. Бани. Да те яд. Имам Библия, ти нямаш. Чао, бабо. До нови срещи. Бабо, Библията. Бабо. Гладна съм. Цака ми бабата тоди. Ходи баба от кала. Баба. Тон да ям. На двора имало нещо. Ахмба.